трудно съм се отвъснеш пока клащал картата ми и първите вече съм ги отворил доста са. Тази, не знам, че не можех да ги покажа на клип. Просто исках да го направя на клип, ама просто... Тук не справя. Явно ще трябва да го направя по-бързо. Още ви покажа коя легендарка ми се падна. С която доста се годиля, тя му беше една от първите пакетчета. Но ето, принцес ми се падна на мене. И да. Много добра карта. Елексир, коректор и... Това. Добре, не са лоши карти. What the fuck? Аз ще сложа после джендърките, зависи колко ми спаднат. Ще сложа най-горе. И пак елексир коректори. Откъде беше? Ето понякога на обратно аз ги отварям, защото... това вече много трудно се отваря. Добре, карате, добре. Ето ги. И остават още колко? Още е при пакетчета. Така. Колко ще ни се спадне? По предишния клип същото. What? Покажем с такова на екрана. Значи още малко ще спре клипа на това, ара по-бързо това да го правим. Като предишните карти. И последно пакетче. И да, това е бъсичко, всичко гледате с коментарите. И моля ви нещо там, ако вие имате легендарки, както на мен сега ми се падна, принцес, и ако имате вие, можете дайте ми да пишете в коментарите коя имате от картите. И до скоро.